Здравей, България! Добро утро в 9 часа и 17 минути на всички, които имат лукса да се събуждат и да отварят очи сега с нас. И добре правите да ви кажа. Ще говорим за радостта и добрите отзиви от появата на един спектакъл, които изпревариха много гостуването му в Народния театър с нощи. Билетите свършиха месец по-рано. Дебелянов и Ангелите. Тук са създателите Диана Добрева, режисьора, Александър Секулов, драматург и сценарист на представлението, Ненчо Костов, младия Дебелянов. Излязохте ли от състояние? Как мина с нощи? Мисля, че доста добре мина. Още не съм излязъл от състояние. Трепери още малко. А Дебелянов и Ангелите, поемахте ли риск с това представление или бяхте сигурни, че публиката е готова за него? Господин Секулов е така със самата същина на появата на идеята за този спектакъл. Може би той по-скоро да отговори на този въпрос. Или пък да отговори на въпроса, защо никой до сега не се е занимавал с Дебелянов? Ето това е всъщност интересният Дали въпрос. Това му е времето сега? Това е въпрос. Не само, че фигурата на Димчо Дебелянов не е... Тя не само на сцена не е показана, тя и в художествено произведение не е... въплатена. Неговата фигура отделно не е показвана, но по принцип големият проблем, тематичен проблем на българското изкуство, на българските романи и пиеси, е, че те не обръщат внимание към съдбата на артистите в България. Ние нямаме роман за Вазов, нямаме роман за големи художници, за големи артисти, които в крайна краща създавали духа на този народ. За сметка на това, ние сме възпели всеки чобанин в революциите. Там имаме голям корпус от литература, но за артисти, художници, музиканти, които са създавали изкуството на България, самите ние, които пишем, нямаме интерес и сме в огромен дълг. И мисля, че това е тематичния пробив на това представление, че показва български артист. Чувала съм да казва, че във времена на турбуленция и политическа нестабилност хората като че ли стават по-консервативни, търсят класиката. От друга страна, когато говорим за родно и българско, независимо дали в духовния или физически аспект на свободата, сега сме сякаш по-предпазливи от всякога. Основно заради криво разбраната или изкривената представа за патриотизъм. И се чуде къде в тази координатна система се побира този спектакъл. Е, няма да отговаря само в това. Не, нека той сега ще помисля. Това е най-любопитното в реакцията на зрителите. Аз не бях готов и си признавам, че всеки път, когато спектакъла върви, се учудвам от тази тишина, която цари в залата. Това осмислене, че има такъв български свят, той съществувал, имало такива хора, които така са мислили. И особено вниманието, с което слушат младата аудитория, мене лично това беше огромен шок. Аз не очаквах, че ще има такова въздействие. Да, една от големите радости за нас с това представление е, че всъщност и в Пловдив вече има 3-4 представления, в които влизат много млади хора, т.е. между 14 и 18 годишна възраст, които така по принцип на други представления имам наблюдение, че така са по-шумна публика, по-разсеяна публика, докато в това представление Дебелянов и Ангелите наистина е шокиращо за нас и това да видиме тази пълна зала с млади хора, които са абсолютно притихнали и слушат, което така ни дава голяма светлина и надежда, че всичко може да се промени и тия деца така иначе носят в себе си някакъв потенциал голям. Какво разказва Дебелянов на тези млади хора? И на вас лично какво? Каква е историята? Аз първо искам към този въпрос да се включа и може би по някакъв начин отговори на сегашния въпрос, че според мен по отзивите и много хора пишат за това представление. Те искат, имат нужда да споделят, не просто са преживели нещо, а имат нужда да го споделят и според мен
Така, по отзивите, които гледам, мисля, че хората в днешно време сякаш, не знам дали, може би в, така, в исторически план, имам чувство, че никога не са имали нужда от толкова нужда от, от поезия по някакъв начин и от любов в чистия вид. Търсят наистина и младите хора, забелязвам, че защото постоянно си говорим за интернет пространството, за Фейсбук, за така за това, че не се виждаме, срещаме, нали, в света, в който живеем, а според мен точно обратното търсят хората, понеже живеем в свободен свят, който има и хаос в него, и имам усещане, че търсят да напипат точно, мечтаят за истинското, за истинската чиста любов по някакъв начин. Много хубаво ми подавате за поезията, защото аз съм го забелязала това. Започнаха да говорят повече и мъртвите, и живите поети напоследък. Така е, да. И ако погледнем Брех, който казва, никой няма да пита какво е било времето, а всеки ще пита защо са мълчали поетите, сега, ако те са заговорили, какъв извод си правим за времето? Има едно изречение вътре в спектакъла, и то е много точно. То е от книгата на Валери Стефанов «Слепия гранинар», на когото ние дължим импулса за този спектакъл. Той казва, поезията не губи битката за живота. Защото ние сме свикнали да казваме, че поезията е изтласкана, че хората не, че техния глас не се чува, но това не е, това далеч не е вярно. И начинът, по който хората искат и слушат поезията вътре в този спектакъл, е огромното доказателство за обратното. Хората имат нужда, и то имат огромна нужда, и когато го намерят, те са много благодарни. Но хората имат нужда, и то от високата поезия, от поезията, която ние си мислим, че те не разбират или са чужди. Слушах Ян Енглер скоро по Панорама. Помня го чудесното «Осъдени души». Сега е директор на театъра във Варшава. Две неща запомних. Първо, че в репертуара му 60% са полски, е полски репертуар, а другото е, че с Бог се разговаря в стихове, беше казал той. И си помислих за произхода на повечето наши липси при тези две неща, които сега ми припомни той. Има ли период на осъзнаване, за който си говорим, и как го видяхте през публиката? Еми да, аз мисля, че така или иначе светът много се променя, но за разлика от повечето хора, които така слушам напоследък, че светът се променя по-скоро в някаква отрицателна посока, аз мисля, че в момента започва някакво много дълбоко духовно преобразяване. Или по-скоро ние сме в началото на този процес и той тепърва ще предстои. Виждам, че хората имат дълбока нужда първо от думи за спасение, от светове, в които да влизат и да виждат и светлина, и да виждат някакъв изход, някакво спасение. Тоест, ето този спектакъл, според мен, е едно от големите качества на този спектакъл е и въздействието му върху публиката, е, че хората излизат и казват, ето ви казвам какво точно казват. Значи има смисъл. Просто казвам директно какво чувам от хората. Ето тази реплика на няколко пъти я чух. Излизат и казват, значи има смисъл. Крайна краща, този спектакъл е за едно чудо. Той е на 29 години, когато загива, сам е отишъл на фронта. 4 години по-късно му излиза книга. Две от стихотворенията са намерени по случайност в маншета на един военен. И след 13 години, когато му прибират костите от Демир Хисар, в София го посрещат 60 000 човека. Това е чудо. Това е абсолютното чудо. Как народа припознава едно младо момче? Той не го е чел. Той няма книга, има спорадични преживявания. Изведнъж след 13 години народа го е препознал за своя лирик, за човека, който изказал най-съкровенните му отношения към майката и към родния край. Автори, които са абсолютно безспорни. Там няма. Но това е станало за 10-12 години. Как озрява нацията да разбере поета си?
е изключително, изключително нещо в българския живот. Аз може би не зависи от нея. Аз мисля, че този спектакъл и много работи за връщането на самочувствието на българина, което ми се струва немаловажно. Защото напоследък това българина еди какъв си българина е, ще се с някаква такава лоша светлина, пак чувам к себе си с такива думи, които нали, са, не са хубави и не са и верни, защото според мене е такива спектакли и въобще трябва да излизат такива неща, които да дигат духа на българина. Завършваме, с една дума. Следващия спектакъл е в Пловдив, нали така? Да. На 17 ноември. Благодаря ви. Благодаря ви. Успех ви желая. Ще ви гледаме там. А ние с вас ще се видим още утре отново в 6:20. Довиждане.